Здравейте на всички, аз съм Raven Cool и добре дошли във второто видео, хора, с женския зелен гущер, в който сега ще се опитаме да заснемем наистина добри кадри с него и като цяло как го пускам на свобода. Наблюдавайте, но преди да изгледате това видео не забравяйте да се абонирате за мен, да оставите по един лайк и да споделите видеото по социалните мрежи. А сега вече ви пожелавам приятно гледане. Много красив женски зелен гущер. Както виждате, страхотен е. Много дълга опашка, както виждате, огромна. Даже му хареса тук да се припича на слънце. Може би няма да избяга веднага. Чакайте да си махна ръката, за да мога по-удобно да го заснема. Хоп, и избяга. Ето го тук всъщност, чакайте. Ако не се скрие, ще му направя още кадри, ама той тръгна май в тревата. Да. Замина. Там вътре се скри. Чакайте да пробвам от тук да видим дали няма да го намеря, но най-вероятно не. Вижда ли се? Няма го май. Няма го, избяга. Но както видяхте, му направихме страхотни кадри, така че дайте лайк, абонирайте се, споделете видеото по социалните мрежи и останете за още такива готини видеа в канала. Чао от мен Raven Cool и ви пожелавам приятен ден!